Какво става YouTube? Добро утро! В момента е 11 часа, не баш добро утро, ама колко е 11, 12 нещо, какво са вече? 12:30 даже. Тък му се прибрах от кардио, 45 минути кардио и в момента ще правя закуската. Днеска правим full day of eating, така че ще преведа през абсолютно всичко е тям. 10 седмици при състезанието, 10 седмици преди Европа Про, Испания, което е на 17 септември. И ще обясня точно какво ям, какви са макросите, дълга ще е така храната и така нататък. Та, за хранене номер едно, днес ще имам 100 грама стейк. Всъщност това ми е закуската всеки ден. Имаме 100 грама пържова телешка, чист стейк, който е топсайд, няма мазно в него. 100 грама само вземам от него. 2 цели яйца и 100 грама хляб. Обаче това е сауърдъл бред, вече както знаете, ям сауърдъл. Просто няма глутен в него и е по-лек на дайджещена. Много по-лек ми е на корема, така че се придържам към него. 99 грам. Много е просто закуската, това ми е любимата закуска, защото става лесно, става бързо и е истинска храна. Протеиновите пудри ги държа само за преди и след тренировка, понеже са бързо усвоими. И тогава ми е момента, когато искам да имам бързо усвоими неща. Докато в момента сутрин, след като съм приключил с кардио, искам нещо да ми стои да ме насити за по-дълго време. Така че това е най-добрия вариант за закуска. Да, по принцип яйцата си ги правя точно така, но едното яйце се разби. Което е много гадно, пък принцип харесвам да ми тече жълтъка. Пригорих си хляба, ама аз харесвам пригорен хляб. Така изглежда финалния продукт. Сложих си кетчуп отгоре, много обичам да си имам яйца с кетчуп. Яйца без кетчуп не ми харесват просто. 100 грам стейк, 100 грам хляб, 2 цели яйца, simple as that. Перфектната бодибилдърска закуска и тук имам суплементацията, която е 3 омеги, 1 магнези, 40 мг магнези, ашваганда имам 300 мг, имам витамин D3 10 000 единици, имам и провирон, който си го пия всяка сутрин и витамин С имам. Имам и про и пребиотик за корема, добри и лоши бактерии. И N-ацетилцистин за черния дроп протектори, просто за да сме изцяло окей за всичко. Калорите, за това нещо ще ги пише тук, някъде тук, макроси тук. Това е. Ще бъдем. След 2 часа след първо хранене, правя си хранене номер 2. Rising Grinds. За съжаление ги нямаме в България. Това аз не съм спонсориран от Pride Foods, искам да кажа. Аз съм спонсориран от друга марка, която се казва Flavor Gang. Но тук няма Flavor Gang, в момента ще го вкарват, ще се прод да го вкарват. И за сега ръщам на Rising Grinds, които намерих тук. Има нормален оризов гриз, има оризово брашно. Ползвах това. Може да използвате оризово брашно да правите cream of rice, ако нямате оризов гриз. Същата работа е. Обаче исках нещо с вкус. Rice and Grind съм ги ял в щатите и са много хубави. Просто е скъпо. Три такива пакета, които са по килограм и половина, керами 400, ми струваха 210 лева. 220, нещо такова. 435 дирама дадох. Това е най-скъпия ориз, който съм имал. Златен. Но сметка на това ям с вкус. Това е коконът кримпа, ям много хубав вкус. Другите два вкус са чоколет. Brown sugar and cinnamon. И другия е blueberry muffin. Нещо такова. Blueberry muffin е много хубав. И другите два всъщност са много хубави, защото съм ги ял. Абдул им препоръчат този. Слагам 90 грама оризов гриз. И на 90 грама оризов гриз слагам около 400 грама вода. Около плюс-минус. Ето го да. Сега в момента каква е философията да слагам толкова много вода. Това е 4 пъти количеството на това, което ям. По принцип го правя, като съм в офсизън, като качвам килограми, за да не ми пълни толкова корема, не съм гладен, го правя 1:2. Демек слагам на 100 грама оризов гриз, 200 грама вода, умножавам го по 2. Същата работа е с ориза. По абсолютно същия начин се прави. И защото някой като ми каже, нали, как да си готвя ориз с колко вода.
Ако искаш да те пълни повече, да те защита повече с повече вода. Ако искаш с по-малко, да не те защита толкова с по-малко вода. В случая, той, което аз правя в офсизън, си готвя с по-малко вода, преп си готвя с повече вода, просто защото да ме насища, да ме пълни. Така че тук слагам 400 грама вода на 90 грама оризов грис и го слагам в микроволновата за 2 минути, след което ще го извадя, ще го разбъркам, ще го върна за 2 минути. И сега ще минем през процеса, ще видите. Може да се готви на печка, на котлонче. Но просто на мен така ми е по-лесно, отколкото да го готвя на котлона. По-бързо става, не знам, не ми се занимава, не трябва да стоя там да го бъркам. Така се прави този оризов грис, харесвам го, защото много лесно го освоявам. Не ми тежи на корема, супер ми е. И особено такъв като е с вкус, е просто перфектен. Надявам се един ден да ги вкарате в България тези неща. Или аз да съм потенциалният човек, който да вкара нещо подобно в България, понеже ми е минавал като идея. Но ще видим за в бъдеще, кои имам като идея да вкарам някакъв такъв подобен грис или да направя колаборация с някои от брандовете и просто да направя като да ми донеса продукти в България като дистрибутор или аз да направя мой собствен кримов райз в България. Но това не ще го видим за в бъдеще. Сега, това хранене. Тук ще изпиш всичко. 2 минути свършиха. Както виждате, все още има много вода, все още има оризов грис, който ни е сготвен. Това нещо просто го разбърквам, за да го раздробя и отново го слагам в микроволновата за нови 2 до 3 минути. Специално като се готви с малко повече вода, става малко по-бавно, понеже трябва да поеме много течност този оризов грис. Ако го сготвите с двойно количество вода, може би 2 минути ще е сготвен. Но просто за да поеме тази цялата вода, трябва да има този процес на готвене, вадене, бъркане. Слагане, готвене, вадене, бъркане и така нататък. Ще го повторим още няколко пъти и ще ви покажа финалния продукт. Тук слагаме 40 грама протеин на прах. Източника на белтъчини към това хранене. При тренировка 42, нищо. Няма да навреди. Това ще ми е източника на белтъчини. Това, което правя аз с тази паста, е вземам една малка лъжичка. Имаме ли малка лъжичка? Тук няма малка лъжичка. Така, вземам една малка лъжичка и на 40 грама протеинова паста, на 40 грама протеин на прах, слагам точно 40 грама или милилитра вода. И в момента, това, което правя, ще добавя една лъжичка сол. Цак. 1 грам сол. Перфектно. Това е солта, която използваме. Използвам по 1 грам сол на хранене, малко повече сега, като добавя сосовете. И горе-долу в Дубай в момента от 6 литра скочих на прием на 8 до 9 литра вода, което е нормално, защото тук е голяма жега и се пият много течности. Та, какво представлява протеиновата паста? Просто бъркам, докато не получа ето тази консистенция. Дали ще си пиете протеина, дали ще го правите така като паста, няма значение. Аз просто харесвам като паста да го правя, понеже просто само го слагам в гриса и наистина има много по-хубав, по-дълбок или по-силен вкус, защото е много гъсто. Много е гъсто, докато протеина разреден не е същата работа. Да видим какво става с гриса. Така гриса е почнал да ври. Вече лека по лека става по-тик. Става по-тик и в момента, като продължавам да го бъркам, той ще почне да усвоява тази вода. Както виждате, вече горе-долу може да видите, че водата изчезна. Имаме грис, хубав, набъбнал, но все още е течен. Трябва му още малко време, за да се сготви напълно. Затова го слагам за друга една минута, според мене. Всичко стана около. Толкова време вече го правя, че тези неща не мога ви кажа точно колко време трябва да стои. Защото това е различна микроволнова. Тая микроволнова може би е 600 или 800 или 1000 вата, не знам колко вата е. Но, примерно, готвите в 600 микроволнова вата, ватова микроволнова, а аз съм го готвил в 1000, няма да стане по един същ начин, защото е различно времето, защото е различна силата на микроволновата. Така че вече само на око с преценка трябва ви да преценявате кога е изготвен или кога е готов да бъде изготвен. Аз толкова много време вече го правя това нещо, че автоматично знам кога и как да го извадя, как да го изготвя или какво да направя. Но това просто ви трябва някакво време да го готвите това хранене при продължение на седмица, на месец, няма значение, че да свикнете с консистенцията и как да правите перфектни кримов райз, защото това е най-тежката тема, как да се сготвя кримов райса, брат. Как да се го сготвя, откъде да се го купя. За всеки, който гледа това видео от България, ако искате да се вземете кримов райс, оризов грис, отидете в Kaufland, марката е Крина. На марката Крина, ето му е готов. И набъбна толкова много. И всъщност в момента, реално няма да е толкова много, защото като направя така. И ето, това е истинския размер. Е, това за мен е перфектна консистенция на оризов грис. Имаме сол вътре. Към това нещо, винаги, абсолютно винаги, си добавям канела, защото помага за регулирането на кръвното. Харесвам да имам канела в гриса. Слагам много, обичам канела. Канела мога да имам за всичко, вече го споменах. По принцип бих сложил една стевика,
да стане още аз служащ. Защо не се остави? С още една стевика стане по-сладко. Да, вече се лечи, че почнах леко да огаднявам, защото почнах да правя такива неща. Към така, това е греса, готов, направен, няма нищо повече да се прави по него. Ето е протеиновата паста, която ще бъде сега изсипана там, но преди да бъде изсипана имам още една съставка. Имам банан, ще използвам половин банан, около 5. Използвам 50 грама банан, точно преди тренировка. Това е най-мизерното чупене на банан. 50, готово. Това ще се го стая. Да, за съжаление трябва да се деля бананите и да хвърлям банани. Но аз по принцип много мразя да хвърлям храна, като културист за мен храната е нещо много важно. И като стане въпрос да хвърлям храна, сърце направо не ми дава, защото знам, че има хора просто, които няма какво да ядат. Това е храненето. Сега изсипвам пастата отгоре. Момент. Имам още нещо. Има още една съставка. И чак да я забравя. Черен шоколад. Линд 20%. А, 90%. Линд 90%. Търсим около 10 грама мазни към това хранене. Просто защото какъв е филма да добавям черен шоколад или някакви мазни към това хранене? Много е просто. Може да добавите фъстъчено масло, квоцкате масло, каквито и да е мазни. Просто на мен черен шоколад ми харесва, защото има какао. Какаото е много полезно, антиоксидант е, стимулант е, при тренировка е перфектно. Филма с него, с тези мазнини е, че когато този ориз, защото не ядем в момента истински ориз, ядем оризов гриз, което означава, че ориза е разбит. Когато ориза е разбит, той се освоява много по-бързо, променя му се гликемичния индекс. Реално това ще се освои много по-бързо, отколко ще се освои просто един нормален басмати ориз или какъвто ориз ядете. Ще се освои, защото е минал обработка и начинът му на освояване става съвсем друг. И затова добавям мазнини, за да се освои малко по-бавно, за да не ми крашни кръвната захар. Защото крашни ми кръвната захар, няма да имам хубава тренировка, ще се чувствам зле като парцал. Не е това идеята. И последната съставка. Цялата работа най-накрая дойде времето да го направим това нещо. Най-накрая дойде. Това е най-блаженото от всичко. Си сипя пастата вътре. Сега, просто кажете ми как може да има по-хубаво хранене това. Не може, това е перфектното хранене. Макроси, калории. Тук някъде имам да скрин. И това го изяждам и след това около друг въпрос, който мога да отговоря сега. Колко време след това хранене отивам да тренирам? Имайте преди, че се освои за час половина. За час мога да го освоя в момента. Особено както организъм ми работи в момента супер бързо, за час ще го усвоя 100%. Гледам максимум до 2 часа след като съм го взял това хранене да отида да тренирам. Но ако след примерно след 40 минути усетя, че ми е леко на корема, мога да отида да тренирам. Всичко е споразвили си как се чувствате и дали ви усеща, че ви е тежко или не ви е тежко. Да, това хранене влиза в фризера, малко се охлади и после го ям и отивам да тренирам. Така, отиваме да тренираме. Днеска ще тренираме гръб. Това ми е моя интро воркаут, който го пия винаги. Поне си харесвам да се държа въглехидратите по време на тренировка и не много въглехидрати, съвсем малко. 30 грама. Така че в литър и половина вода, около литър вода, разтварям 30 грама цикличен декстрин, което е бързо усвоима захар. Това е най-бързо усвоима захар, което е усвоима захар много бързо. Малко по-скъп е от нормалния малтодекстрин или от другия, някакъв друг декстрин, който ще използвате. Но за сметка на това наистина се усвоява много бързо и на мен това е ми идеята, за да не ми товари коня по време на тренировка. Така че тук имаме 30 грама въглехидрати и слагам 20 грама есенциални аминокиселини. И това ще ми бъде интро воркаута. Калориите за него ще бъдат написани на екрана. И вече след като тренираме ще ви покажа храненето след тренировка. Приключихме много гадна тренировка, много тежка тренировка за гръб и за средно рамо направихме малко задно рамо, едно упражнение трицепс. Но просто бях много изморен, понеже гръб тренирахме точно преди 2 дена с майк и рекаверито ми не е от най-доброто, защото са не ми малко куца. Беше окей, бих казал 7 от 10 тренировката. Просто утре имам масаж и този масаж трябва да мини през цялото тяло, защото се чувствам супер скован и не мога да се отворя, не мога да позирам както трябва. Определено ми трябва масаж. Храненето след тренировка ще бъде оризов гриз отново. Имаме 100 грама. Оризов гриз, cream of rice, 40 грама протеин, изолат, канела за вкус и това е. По принцип имам горски плодове, имам боровинки или малини, но аз съм си ги махнал от това хранене или съм си го оставал преди сън с увесен тият. Храненето ми е преди сън, което ще го видите после. Това е около 75 грама въглехидрат от това хранене след тренировка. Капвам и изчезваме да почиваме и да едем другите храни.
са YouTube. Прибрахме се от тренировка. Имаме 40 минути каране след залата. До тук е малко тегавичко. Горе-долу толкова, горе-долу половин час е минал. 30 минути са минали. Откакто се нахраних след тренировка и в момента вече съм готов да ям. И второто ми след тренировъчно хранене, понеже първото е само грис. И се усвоява много бързо, както казах. Това хранене ще е малко по... така за малко повече време ще ме задържи се. Имаме 200 грама телешко, чисто. И 50 грама суров рис, което сготвяне около 100. Понеже аз го готвя... всъщност е към 150, понеже го готвя в момента 1 към 3. Да ме пълни повече. Много просто хранене, мога сбъркаш с него. Телешко и пилешко. Просто гледам телешко да е без мазни, възможен най-чистен... чист топсайд стейк, какъвто ядах и за закуска. Ям два пъти телешко на ден и два пъти пилешко. Горе-долу за деня имам 300 грама телешко сурово състояние и 350 грама пилешко сурово състояние. Което не е много месо, но е pretty much достатъчно за моите цели и за това нещо, което ми трябва на мен. Не ми трябва да ям всякакви супер големи количества меса. За мен това работи. За мен това работи и така го държа. Ориза ми е нормален жасминов, се го сготвя тук. Нормален жасминов, нищо сложно и за него. И след малко като направя храненето в готов вариант, ще ви го покажа. Към това хранене също добавям и 100 грама ананас. Ям зрял ананас, хубав, защото консервирания съдържа захар и други неща вътре, които да го държат свеж в тази консерва. Така че ако някой се добавя ананас към режима, моля ви се, добавяйте истински ананас. И по-ефтино излиза, и е по-хубав. Не да бъмържи да го нарежете, кое става точно за 2 минути. Защо ананас? По принцип имам избор от всякакъв плод. Нали, имате всякакви плодове. Защо точно ананас избирам? Защото ананаса съдържа бромелоин, който ни помага всъщност за разграждането на белтъчините. Това е единствената причина, поради която ям ананас, когато съм на режим. Просто защото усвояването на белтъчините става много по-добре, когато го има към храненията. И добавям нещо малко количество от сорта на 100 грама, не е нужно повече. Той се насъбира. Това е охранене, естествено 1 грам сол, кетчуп за вкус и случая този път табаско. Табаско is a game changer. Обичам люто. Това е храненето. Стейк, урис, пайнапъл. Калориите тук, макросите тук и ще се видим към следващото хранене. Отям да ям. Ти фана ли го? Не, за леп, да виж къде леп е кол! Мамка му. 175 грама сурово пилешко месо се готви на тигана. Това ми е за последното хранене, ladies and gents. И последното хранене застои. Много е симпъл, няма да влизам много големи подробности. Обяснявам. Пак имаме 175 грама пилешко. Това ми е последното хранене с пилешко за днес. Второ и последно. Имаме, освен това, 60 грама ловесени ядки, направени като половин кило. Както виждате, доста са. Вътре съм сложил и 150 грама замразени боровинки. И малини малко има. Канела и стевия подсладител за вкус. Това ми е хранене... Тези боровинки по принцип ги деля на половина. Половина след тренировка, половина преди лягане, обаче сега съм ги сложил всичките преди сън, защото да ме напълнят повече, като ще спа, защото ще спа за някакво известно така 8 часово време и искам да стоя по-фул. Това е за храненето, макроси на екрана ще ги пиши, калории на екрана и преди това хранене си слагам 2 единици хормон на растежа. Някъде около 20 минути преди го изям, след това го слагам и лягам да спа след го изям. Суплементацията друг път ще я покажа. Суплементацията остава в тайна. Но това не е тайна, така че хормон, това ядене, което ще го пише на екрана. И това е. Това ще бъде за Full Day of Eating. Днес надявам се да съм ви помогнал. Как да се храните както трябва, доколкото може. Или поне да се ориентирате какви храни ям аз. Както виждате, няма нищо фенси, всичко е пилешко, грис, урис, прости храни, не се нуждае от някакви преработени храни, не се нуждае от нищо специално. Дори ако правим зареждане, когато правим зареждане, аз предпочитам да зареждам истинска храна, нещо от типа на ориз, на повече оризов гриз, някакъв друг тип такъв въглехидрат, хляб или нещо подобно, понеже това ми понася много добре. Докато ако заредя с бургери и такива глупости, които за мен са пълна мълщина, особено ако не си ял нещо такова и да зареждаш с някакви такива преработени храни,
само които могат да ти развалят дайджестиона и усвояването на храната, просто е безсмислено. Да, към това хранение отново добавям 1 грам сол, малко сосове за вкус и това е. Това е за днес. Часа е 11:30, ядем, лягам и теле, аз лягам. Валката ще е бита. Съжалявам. Съжалявам. Покажи се, покажи се на камерата, да те видят. Няма проблем. Защо няма проблем? Чека, тази стрим ми беше остал бележка. Морнинг валка. SD картата отгоре. Това е рила, това е видеото. Тук качваш, тако правиш. Аз само изпълнявам. Тук е, аз имам шеф, аз само изпълнявам. Какво ми се каже? Това е. Надявам се да ви харесва. Ще си следващия път. Чао, чао.